Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие гледате Cold Fashion. Тази вечер коледното парти е в сградата на Unique Estate. Дамите естествено са облечени от глава до пети в диаманти, а накрая на вечерта ще имаме и благотворителна кауза. Продължавайте да гледате, защото най-интересното предстои само по Cold Fashion TV. Имам удоволствието да си говоря с Албена Джонс и прекрасната Оджа и основните виновнички за коледното Christmas Diamond Party. Вече трети ден, Албена, партито върви, ще ни разкажеш много подробно за него, но аз не мога да отлепя очи от теб и от прекрасния диамант, който е върху теб. Разкажи малко за него първо. Това е звездата на колекцията. Всъщност това е коледният диамант, върху който сме базирали цялото събитие. И аз имам удоволствието да го представя. Той естествено е за продажба. Дали мога да обявя цената? Разбира се. Цената е 15 000 евро. Обиците също са от колекцията на OJ и те са 2500 евро. Ние и двете сме съответно с нейни диаманти, както ще бъдат и моделите в ревюто по-късно. Как успя да доведеш OJ в България и тя да представи всички страхотни свои произведения тук? Ами ние съвсем случайно се запознахме на едно международно нетворкинг събитие и тя сподели, че много би желала нейните бижута да са на българския пазар. Тъй като организирам събития успешно и предложих да направим едно съвместно първо събитие, което се надяваме, че ще бъде едно хубаво начало. Сигурни сме, че ще е така. Нека да попитаме и самата Оджай, какви са първите впечатления от България и как са преминали тези прекрасни три дни тук. What are your first impressions from Bulgaria and how have the last three days been? My first impression is the ladies are here so beautiful. Дамите тук са много красиви. And they like jewelry also. И харесват бижутата. They like their value. Харесва им да са стойностни. Mm-hmm. And Sofia is very beautiful place. It has nice air, nice beautiful images. София също така е много красива, въздухът тук е много чист и целият град е много красив. And the people are so friendly here and so kind. Хората са много приятелски настроени и са много мили. Нека да разкажем какво е вдъхновението за тази колекция и да очакваме ли да покажа следващата тук в България. So what is your inspiration behind this jewelry collection and will you have another collection also to show in Bulgaria? I have lots of collections, but I bring here the best collection of me. I'm doing my collection only I'm thinking and doing nothing more different thing, only relax and do. Тя всъщност има много колекции, но това, което е подбрала да донесе в България, е най-хубавото, което е създала. Тя се вдъхновява просто когато си релаксира и идват едни хубави идеи и започва да създава тези красиви бижута, които е донесла тук. Смятам, че всички сме така, особено в тези по-напрегнати времена. Гостите започват да пристигат, за това обедно да анонсираме как ще протече тази вечер. Тази вечер ще започне с едно кратко представяне от OJ, също така представяне от нашите домакини Unique Estates в тяхния прекрасен офис тук. И след това имаме няколко партньорски презентации. Ще трябва да останете с нас, за да видите кои са те. Другото интересно, което ще има тази вечер, е една уникална томбола. Благотворителната кауза е за проект Северозапад. Подпомага най-бедните и възрастни хора в най-отдалечените райони на България. Томболата ще има уникални награди, които са от всичките наши партньори и естествено ще има едно красиво бижу
с една коледна звезда от OJ. Няма да е тази, за съжаление, но ще има много щастливи хора, които ще спечелят уникални награди. Сигурна съм, че ще бъде така. На добра част от нашия екип няма да спрем да ви подкрепяме и нямаме търпение да се насладим на тази вечер. Благодаря ви. Thank you. Приятно, че все по-често виждаме ревайв, не само логото, но и хората, които стоят зад него. А сега сте част от едно диамантено парти. Как решихте да се включите? Получихме покана за това изключително елегантно събитие, да се включим като партньори на него и няма какво да ви лъжа, веднага приехме. То е толкова красиво и толкова коледно, че е трудно човек да откаже. Точно така. Предстоят сега празници, в които предполагаме, че малко ще излезнем извън строя. Телата ни повече ще хапват и ще пиват. Давайте веднага съвети какво да правим след нова година и наистина да започнем по-здравословно, може би. Винаги, когато има коледни празници, хората мислят за удоволствията, за това да бъдат със семействата и след това обаче е хубаво да ни се обадят на нас и да дойдат, за да превъзмогнем всички негативни ефекти от употребата на храна, на алкохол за добро настроение, за да може да се върне организма в нормалния начин на работа и балансирано да функционира. За всички тези елегантни дами, които са тук, имаме терапии, които правят кожата блестяща и сияйна. Както казва една наша скъпа клиентка, Боже Господи, поведението на кожата е различно след вашите терапии. Чудесно да чувате все повече доволни клиенти. Предполагам, че както винаги сте подготвени и вече имате планове за 2022. Ще имате ли нови терапии, нови продукти, които да представяте на клиентите? Идеята на клиника Revive е да има всичко, което е най-добро на тази планета под един покрив. Така че за до година, може би второто полугодие, сме подготвили нови неща, които отиват в доста по-премиум сегмент като терапии. И продължаваме да търсим и да доставяме само изпитани, ефективни и доказани неща. Значи до година за най-доброто от тази планета, за по-до година да очакваме вече и свръх извън тази планета процедури. Има ли нещо, което през 2021 да кажете, че е най-любимата процедура за клиентите и нещо, което всички да питат за него? Може би най-популярната терапия е основана на Мегабуст, която е най-предпочитаната терапия от семейството на Revive. Към нея ние добавяме всичко, което е от wellness частта на Revive, високи дози глутатион, кокютен, които дамите припознават като тяхната красота, а мъжете осъзнават след самите терапии, че дават изключително много енергия и можеш да функционираш нормално в тази ситуация на COVID, пандемия, навряни хоризонти в лицето и всичко, което ти е необходимо, за да се справиш в живота, който те предизвиква всеки ден. Чудесно звучи. Тогава сега ви оставяме да се насладите на това събитие. Желаем естествено едни весели, светли празници и след тях идваме при вас. На вашите зрители също весели празници, бъдете щастливи, здрави и обичани и благословени. Благодаря ви много и хубава вечер от нас.
Меги, драго ми е да те видя. Тук наистина се получи, че 3 дни хората, освен че са се веселили, продаваха и диаманти. Разбрах, че ти си закупила нещо. Разкажи ни. Първия ден. Нали знаете, че те са най-добрия приятел на жената? Абсолютно е така. Аз не съм жена до някой мъж. Той е до мен, така че си позволявам тези неща. Така, за Коледа реших да си направя коледен подарък. Първо, защото събитието е много приятно. Нали, не си в голямите магазини да се блъскаш, всеки да ти дърпа от ръцете. Така получи се персонално отношение. Второ, дамата, която е представител на фирмата, е прекрасна също. Лучая е страхотна, да. Да, страхотна е. Албена, организатора, е за нея без коментар. Нали, тя е човек, който знае как да те подкани и предразположи, и знае как да организира събитието, за да се почувства специален. И най-вече, защото нещата, които бяха предложени, бяха от до и бяха по джоба на всеки. Всеки можеше да се зарадва. Аз по принцип предпочитам да направя подаръци на моите хора по край такива празници, вместо да закупя за тези пари безмислена храна, която се изхвърля след това. И така, иначе събитието е страхотно, много приятно, класно, и най-вече нещата, които се предлагат тук, ги няма на друго място. Така че всяка жена, която е индивидуалист, би трябвало да търси такива места за закупуване на допълнение към нея. Абсолютно е така. Ние успяхме също да се докоснем до бижутата. Наистина са невероятни. Тази вечер ще има една много прекрасна благотворителна кауза. Ти си известна с това, че винаги се включваш в такива. Кажи ни сега, освен по Коледа, как целогодишно да бъдем по-добри? Ами, аз най-вече и затова закупих бижуто, нали? Но не исках да го така, нали, хората да си мислят, виж колко е добричка. Но тъй като аз действително се занимавам непрекъснато с благотворителност, радвам се, че все повече хората откликват на такива неща, но смятам, че действително цяла година човек може да намери начин да бъде добър, да помогне и най-вече да го направи с чисто сърце, а не за да измие някаква гузна съвест. Така че не е важно колко даваш, а кога ги даваш. Аз съм запомнила нещо от моя дядо, който беше много умен, на баща ми, баща. Нали, аз, то се знае, че си бях лудичка от малка. Беше единственият човек, който ме защитаваше и обясняваше, че и на нея не е леко, оставете я намира. Но той казваше, дай на човек 5 лева, когато му трябва, а не 500, когато ти си решил. Така че аз смятам, че благотворителността човек трябва да я носи в сърцето и да го прави за... Е така, да знае, че е помогнал на някого. Меги, както винаги, прекрасно интервю с теб. От нашия екип само може да ти пожелаем весели празници и идващата нова година да е много-много успешна. Желая на вашия екип прекрасен екип, весели празници. Желая всеки един от вас да получи това, което си е пожелал, но да продължава да мечтае, защото само мечтите са без граници. И пожелавам следващата година да е по-добра и да се виждаме по-често на по-така... на събития, на които да няма ограничения. На нашите любими светски събития, да. Благодаря много и да се насладиш на тази вечер. Thank you.
тази страхотна коледна елха имам удоволствието да си говоря с Антон Зунов. Броени минути след страхотното ревю на Антони Лангунтин, твоите роклитони се вписаха идеално към диамантите. Как оценяваш ти тази диаманта на вечер? Добър вечер. Как я оценявам? Оценявам я положително, защото знаем, че отдавна събитията се случват рядко и то качествените събития. Поздравявам Албена Джонс за това, че събра толкова много хора на едно място. И то не на това място, а точно в Unique Estate. Чувствам се развълнуван, защото още един път можах да представя своята колекция, която представих на Code Fashion Awards, която е вдъхновена от българската красота, българската жена. И за мен е много важно на такъв тип мероприятия наистина да има моден акцент, защото в предни интервюта съм казвал, че за една красива рокля перфектното допълнение е едно диамантено бижу. Така е, модата, диамантите, но най-хубавото е, че и модата доста често се включва в такива благотворителни каузи, които вече се случват и не само по Коледа. Твоят бранд, твоето име също винаги се включва в такива хубави инициативи. Затова преди най-светлите празници, които ни предстоят, отправя едно пожелание към всички зрители на Cold Fashion. Аз си мисля, че през цялата година можем да бъдем добри, нали? Това, което искам да кажа е, че можем да бъдем хора по всяко едно време на годината, защото нуждаещите се хора от любов и от помощ можем да ги срещнем навсякъде. В метрото, в магазина, абсолютно навсякъде. Затова отварите си, скъпи хора, очите и сърцата и бъдете по-отворени към хората около вас. Аз съм Дора Кирилчева, акаунт менеджер в Unique Estate. За нас е истинско удоволствие да ви кажем добре дошли на това страхотно събитие, на което ние сме домакин и партньор. Добър вечер и от нас. Аз представям своята организация Albena International като организатор на това събитие. Както знаете, красивия повод, по който сме се събрали, естествено са диамантите на OJ. Сега ще дам думата на OJ за едно кратко представяне на нейната колекция. За тези от вас, които не знаят, едва ли някой не знае, над нас точно има може би повече от 1 милион в диаманти, които ви очакват и може удобно за вас време тази вечер да се качите, да разгледате колекцията и съответно да направите един красив коледен подарък за вашия любим човек или за себе си. Така че сега нека OJ да ни каже нещо за себе си. Could you kindly share something about yourself and about the collection? Okay, at first, welcome to my diamond party here. Thank you so much. You're coming, and I come here with my best collection of me. It's upstairs. And we are a Turkish company. We have a shop in Turkey, in Istanbul, in Finn Street, and we are waiting for you there also. And it's a family tradition, it's a family business. My father and grandmother, grandfather started this business 50 years ago, and I'm the second generation of this business. I designed the jewelries, and I have a team also. Nice to see you, nice to do this party, nice to meet the great people here. What else I can tell? Thank you very much, Audrey. And I'm very happy to say that I'm wearing the star of the collection. This is the Christmas diamond around which the whole concept of all the best jewelry that OJ has brought has been inspired.